Ще се боядисвам и не знам точно какъв цвят ще стана, така че айде. Много хора ми писаха сменяй цвета и аз реших буквално да го приема да сменя цвета. Знаете, че използвам много бои, най-вече на Игора, обаче сега съм взела един нов цвят и да видим какво ще стане. Ама какво? Какво? Като никога не съм го правила? Не знам. Косата ми е така мазна, просто защото съм сложила супер много олия в нея, за да не изгаря, когато се боядисвам. Отивам да се преоблека на 3, 2, 1, опалямка. И сега важните неща, като купата. Правим го. Много обичам така, цвят никой. Буквално. Хора, какъв е този цвят? Ще ставам тиква явно. Последни штрихи. Не, последните штрихи са дебела. Да се помолим заедно. Видеото просто наистина стана много дълго за резултата. В Инстаграм ще кача, така че отивайте там, изписвам го тук на екрана. В смисъл, аз и тук ще кача, ама първо ще е в Инстаграм. Айде!